Какво е за теб тази награда? Ами, за мен тази награда е едно голямо постижение, защото състезанието е престижно. И както за училището е добре да има представени ученици, така и за мен в личностен план е страхотно. Какви ти бяха усещанията и емоциите по време на състезанието? Ами, много бях щастлива, когато разбрах, че съм се класирала на трето място, защото конкуренцията беше голяма. А иначе през двата дни, през които протичаше състезанието, бях много радостна, забавлявах се много. Беше и почивка, всъщност, от монотонното ежедневие. Каква беше темата на есето, върху която писаха участниците в състезанието? Темата беше свобода или сигурност и, честно казано, беше малко трудна за мен, защото не всеки ден мисля за свободата. Но смятам, че се представих добре, след като съм станала трета. Подходих креативно към темата, защото това се изискваше от организаторите, което, между другото, не правя често, но този път се получи. Обърнах се така: драги читателю, сега ще ти разкажа така. Няма да разказвам цялото есе, но идеята ми беше да провокирам читателя, да го поканя се едно, да участва в есето. И това е интересен подход, който явно са оценили. Също така използвах цитация, вкарах в есето си няколко мои любими цитата. И да, опитах се да бъда по-креативна в това есе. Коя е най-близката ти творческа цел? Ами, може би естето философия, което трябва да започна да пиша.